Днес често може да видим туристически групи, които обикалят София или други градове, за да опознаят техните забележителности. Дали обаче и ние можем да погледнем като туристи към близкото ни минало, да потърсим не това, което го има, а това, което вече го няма? Несъществуващи сгради и символи от края на комунизма. Да се върнем към събитията, довели до края на комунизма, за да осмислим последиците за днешния ден. На 9 ноември 1989 падна Берлинската стена, символ на студената война и разделението между изтока и запада. На 10 ноември 1989 и в България беше сложен край на комунизма и започна трудния път към демокрацията и правовата държава. Всичко кулминира в тази зала, в която на 10 ноември 1989 невярващият Тодор Живков разбира, че с неговото управление е свършено. Тук комунистическата партия извършва преврата, с който се надява да запази своята власт. Днес тази зала се намира в музея, в Националния исторически музей и сякаш е застинала в онзи миг. От тук започва нашата разходка, с която ще се върнем към по-важните събития и места, свързани с края на комунизма в България. Наши водачи ще бъдат публични личности, съвременници и очевидци на събитията, които ще ни разкажат как се връщат към тези мигове. Дали това беше просто дворцов преврат или тяхната лична революция променила живота им. Първият епизод от нашата поредица показа образа на комунистическата власт в България. Днес, с помощта на следващия ни гост, ще се опитаме да разберем как системата се разпадна. Деян Кьоранов е философ и правозащитник, един от основателите и идейни участници в клуба за подкрепа на гласността и преустройството и на движението Екогласност. В своята публикувана наскоро книга Политспомени казва по повод борбата си срещу режима и неговото падане. 10 ноември се оказа денят на осъществяването на дотогавашния ми живот. Оказа се, че с това е приключила и по-смислената част от живота ми. От тогава не успях да си поставя цел, съизмерима с тази. Ние сме малко като туристи в времето и се връщаме 30 на години назад пред паметника на Васил Левски в центъра на София. Тук беше проведена, както се казваше, единствената улична акция на хора от така наречения клуб за гласност и преустройство. Създаден от Жельо Желев в 1988 година. Нали членуваха хора, Блага Димитрова, не знам кой, Валери Петров, Радой Ралин, Христо Радевски, главно софийски интелектуалци, половината комунисти, членове на партията. Известни по цяла България и с много добро реноме сред неподмазващите се на властта среди. Да. В момента, когато го създадохме, започнахме да говорим, че трябва да почнем да правим нещо и се оказа, че не можем, защото трябва да се съберем, а не може да се съберем, защото не ни дават зала. Не ни дават зала и затова накрая така по-младите уж се решихме да се съберем ето тук, на 6 февруари, по стария стил, Деня на Левски. На Левски. Това е 89-та година. Това е 89-та година, 6 февруари. И можахме да се придумаме, да се решим само да стоим. Ама нищо. Никой да не каже нищо. Никой нищо да не прави, който иска да донесе цветенце на Левски. И за какво исках да почнем от тук? Защото е в оная къща, дето се вижда зад първата, живееше една дама, така 55 годишна, може би, на око. Не знам дали някой е разказал за Вера Михайлова. И като ще събираме тук, рекох да й се обадя да й кажа. И тя каза, добре, ама ще си направя една моя акция. И това ми го говори по телефона, това не беше много правилно. Да, защото телефоните се подслушват. Моя се послушваше. Да. Аз казах, добре, ама ние няма да можем да ви подкрепим, защото нашия народ го е страх. И едва сме се навили да се съберем и да седим така. Тя каза нищо. Ето тук сте застанали 30-40 души и просто си седите. Седим си. И ни е год, защото все пак имаме 30-40 души и това е първа, представете си, акция в София
протестна от 1947 година, може би, откакто са унищожили опозицията. Появява се тази дама, една невисочка, пълничка, очилца, такова меко държане, нали, хубав централно-софийски език. Връзва някъде там на някакво пилонче нещо, което носи под мишка и го разгъва и застава, тя го държи от другата страна и там пише "Солидарност с Петър Манолов". Петър Манолов беше секретар на дружеството на Илия Минев и в момента беше в безсрочна гладна стачка, защото ченгетата му взеха архива на дружеството, заедно с неговия поетичен архив, той е добър поет. Когато тя го разгъна, аз изръкоплясках и всички изръкопляскахме. Та значи тя седи с този транспарант, седи около една минута, защото веднага 3-4 ченгета, ние до тогава не ги бяхме видели. Та поведоха я и като я поведоха, аз тръгнах след тях и като се обърнах, видях, че поне половината от нашите и те вървят. Ето ви импровизация. Оттам нататък нищо не стана. Поседяхме пред... там има едно районно наблизо, поседяхме 1 час и си отидохме. Аз вечерта минах и видях, че всичките и прозорци светят, правиха и обиск. 31 години по-късно хората ще си кажат, сега кой знае какво толкова са направили, но за онзи момент ми се струва толкова смело, така леко плахо. Това е първата такава акция в София. Преди това в Русе имаше масови демонстрации против обгазяването. Русенските жени. Важно според мен да се каже, че в някакъв смисъл българската демокрация не се ражда в центъра на София. Не в никакъв случай, тя се роди в провинцията. Това държавно и общо народно престъпление, което го нарекоха възродителен процес, много цинично. Не знам кой знае името Корница. Това е село, което 1971 година 6 месеца не се дава да го преименуват. От Корница интернират към 80 семейства в Северна България. И те пък станаха основата на съпротивата 87-89. Съпротива организирана от страна на български турци и помаци. Така наречената Лига за защита на човешките права. Това, което правеха в Северна България, имаше 3 сдружения. Така да се каже, както ги наричаха тогава всичките неформали. Ние също бяхме неформали. Барабар Петко с мъжете. Те бяха постоянно преследвани, протестираха, правеха гладни стачки. Когато през май 1989-та тръгнаха да правят масови демонстрации по шосетата и на 1-2 места имаше стрелба, имаше убити, това ставаше там, а ние тук. Аз мисля, че това е много важно Затова ми е да се... толкова, извинявайте, да. толкова важна Вера Михайлова. Сама, жена на години. Следващата спирка от нашата историческа разходка е тук на ъгъла на Раковски и Неофит Рилски. Тая къща е къщата на Констанца Попова, съосновател на Екогласност, и държа този плакат. Това е единствения, който ни е останал от едно време на Екогласност, защото в тая къща държахме всички плакати, масички, стойки, на които окачахме подобни неща, когато правехме подписката в градинката на Кристал. Екогласност направи
първата в историята на нашата опозиция публична подписка навън, свободно за всички граждани, свободно за всички ченгета, които стояха наоколо, снимаха ни с жена ми, Сашо Каракачанов, жената, с която беше тогава Николина, ни Краси Кънев, дето е сега шеф на дълги години на Хелзинкския комитет. Имахме сборен пункт на Първа градска и там дойде едно ченге и каза да не ходим къде сме тръгнали. Ние казахме, че ще отидем и тръгнахме да ходим и тук ни спряха. Тръгнахме да си взимаме масичките и материали. Да. Млатят ни тук, прибират ни в микробушчето и ни откарват. А пък после другите са били обградени и бити на Кристал. Ние до Кристал не стигнахме. След това, като се върнахме тук, защото това си ни беше базата, така че нас с това микробушче ни откараха в Южния парк, там ни пуснаха, до там ни биха, ама не много. И се връщаме тук, целият Раковски пуст. И само две черни Волги се разминаваха, така като акули. Напред-назад. Беше оградено всичко това. От Патриарха до Руски. Заради арестите и боя при Кристал. Градинката Кристал беше в някакъв смисъл какво място? Това беше така отвоювано от гражданите място гражданско в София, не партийно правителствено. Това е много важно да си го представи човек, защото в наши дни публичното пространство доста като даденост го вземаме. Тогава на вас ви се е налагало стъпка по стъпка, акция по акция да си извоювате пространството. Дори не да го извоюваме, защото много често не е имало пряка съпротива, някаква конфронтация. Но ти да се преодолееш, да кажеш, че това пространство, което беше тяхно, под тяхна власт, на партията, правителството, ченгетата, униформените милиционери, изведнъж да го обявиш за твое, беше странен акт. За мен 10 ноември е много светла дата. Но ми се струва вододела, след който, айде да не е смелостта, но увереността се отприщва на хората. Мъча се да намеря нещо по-точно. Надеждата, че надеждата за по-добро може вече да бъде изразена публично, включително чрез тялото.